Заснимай. Давай направо ти правя видеоклип и вече. Така. Ако не е в YouTube, навсекъде ще го пуснем. Това не може така да измъчва тя животните. Не знам какво се чувства, но това не е... Ости го хлеба. Дай го на нея. Здравей. Благодаря. Боби, не нагоре. Чакай да ги видите, няма проблем. Защото... Не, ще извикам полиция. Снимай, Боби, снимай всичко. Какво се случва тук? Госпожа Балева е тук. Госпожата ти Балева... Не може така да продължавате да измъчваш животни по този начин. Така, госпожа Балева беше със съпруга ви на 14 Не ме интересува, ти измъчваш животните. Всички са болни. И размазваш Защото имаше происшествие с майка ми горе. И при това происшествие беше след като на мен ми бяха ликвидирани птиците. Погледнете, това ли е гледане на животни? Това ли е гледане на животни? Пълни паразити и да, да, видяхте тия